Кисет папа, ай, пиджамичка! और पिता है कर्म से ताके मेरे पिता का मेरे जान नाच तकलीफ हो करे आराम मेरा कर बे सस्त्रने में कोई तकलीफ है что избила я за покажет да огромни ме да ма фалеш да о аз сега ще измисля вас Янко давай чуваш ли ме давай стомата Машко я ми извикай по имена, те ще се покажат тапаците, ще ги застреляме. Аре, дали се вършат? Съвържат ми, как няма съвържат? Тя викай на Ахмет. Викай на Ахмет. Дай ще пробвай, дай. Ахмет! Ахмет, те викат, бе! Дай! Аркадаш! Ахмет! Първата гогодка. Давай да викам аз на Салито. Сали! Има ли Сали там, бе? Кой търсиш? Сали, бе! Аз съм Сали, кой? Ще ги изтрепим до крак, ей! Какво стана, бе? Тот го биха, те праниха, ей! Майко! Маломне! Богоре! Сега като тях ще играем с тяхните камъни по тяхната глава. Чакай сега. Сега като тях ще го играем. Чакай малко. Не умирай, не ме остави сам, бе. Янко търса, Янко там ли, а? Янко. Ами... аз съм Янко. Какво да им кажа? О! Аха. Ами няма, кой го търси? Аз съм Халил.